И какво става, бегета? Аз съм Ади и както разбрахте от заглавието, ще видим дали новият Mythical Brawler Голбърт е толкова силен, колкото казват Supercell. Нека да започнем. През това време може да се абонирате за канала и да оставите лайк на видеото, така много ми помагате. И някой ден целта ми е да стигна много абонати. Може да потърсите в описанието на канала, там ще проучите малко повече за мен. Стига съм ви бал, нека да започваме. Така, както казах, Голбърт е най-новият бролер, който ще излезе след 3 дни и 19 часа. Той е сапорт Mythical, така че не очакваме чак толкова нещо. Но както виждаме, щом е сапорт, може да хилва. Като цяло на външен вид, ако ме питате мене, са го измислили сравнително добре, но може би има още какво да се прави по него. По принцип аз никога не съм играл с него, така че ще го тестваме на тренинг първо и след това ще видим на матч. По принцип аз още го нямам, но може да ви се паднат от новите Голбърт боксове. Или ако съберете 14 Голбърт бокса и го взимате, нали? Както виждаме, нормалният му удар е нещо подобно като на Пайпър, ама не точно. Така, пускам 1, 2, 3. Аха, значи това, вижте откъде излъчва светлина. Значи той излъчва светлина от онози фарде, извинявайте, просто първо видео и малко така смесеничество сега. Но той просто... Да, общо взето, трябва да стоите до самия броулър, за да може да хабите демидж на него. И като гледам, бие само 220 на 1 милисекунда, като е горе-долу. Обаче, както виждам, ако минете през стени, не ви зачита. Ако можеше или ако има такъв Star Power, бие хубаво. Ще бие хубаво, да. Да, също ако много се отдели. Значи, фактически, ако се паднете с някой такъв, нали, враг, така да го кажа, нали, на някой матч, по-добре, ако ви хване, просто бягайте. Сега ще видим какво прави, ще го тестваме на той, естествено. Така, нещо просто го замайва като лоу, само че нали, не с много удари, а просто с един супер. И през това време просто мога да го стреляш. Супера не е чак толкова силен, но може би ако сте срещу Франк и като си пуска супера, трябва да имате задължително и вие един супер. И просто, нали, той като пуска и вие да сте цак и айде. Тъй, че да. Ако питате мен от гледна точка, този броулър не е чак толкова силен, но ако кажем за Mythical, може би е добър. Защото, нали, ако беше за Legendary, щеше да си е доста слаб, признавам си. Според мен този броулър щеше да му отива повече епик. Но не знам, ако е на Upgrade Max и там не знам какви са му Star Power-ите и гаджетите, може би ще е по-добре. Тъпото е, че не мога да правим две такива линии. Разбрах, че може да хилва, нали? Сега ще видим и на матч. Но като цяло не е чак толкова зле. Мисъл, по-добре е от доста броулъри, нали? Сега ще го видим и на практис матч като цяло. А пишете ви в долу коментарите на коя игра искате да играя или да направя, например, нещо като защо тази игра, например, в случая стана известна или нещо такова. Няма значение, както казах, мога да отидете в канала и да видите малко повече история. И като цяло, само ще кажа, че в този канал няма да е точно само гейминг, ще има и други неща, но зависи с какво мога след време ще разполагам. Така, като гледам, това са ботове, тъй че аз няма как да умра от ботове в случая. Но мене малко нормалният удар ми е много тъп, не знам. Според мен нормалният удар е много слаб. Трябваше да измислят нещо като по-малка версия на супера. Нещо такова. Защото иначе става някаква такова
Трябва само да чакаш. Например, това, кое е някой бройлер за... Ето, например, са. Тук как ще стоя до него? Защото в случая, ако той почне да ходи към мене и, например, нали, е Роза или някой друг в случая, както беше сега, и аз почвам да бягам, то ще ми такова. Това и ще ме кюне, сигурно. Така че да. Този броер би трябвало да струва 1090 кредита. Да, 1090 кредита струваше. Аз се събирам за кейс. По принцип не искам да събирам за този броер, по-скоро бих събирал за Бери, който ми е единственият епик броер. Или за Кенджи, не знам. Защото в момента, ако не ми беше задължителна кейс, бате можеше да си купа просто Кенджи, дето имам дори хубав скин, знаете ли? Имам Мони Кенджито, човек. Аз имах и другата версия, ама добре. Но като цяло, от 1 до 10, ако ме питате, бих му дал... Ако е за Mythic Brawler, бих му дал 7,5. Но ако имате предвид за общ, нали, смисъл, хем легендарки, хем митици, хем епици, хем супер рер и там рер, нали, бих му дал 6. И ако питате мен дали този броер си заслужава за 1090 кредита, по-скоро да, защото за 1090 кредита просто не трябва да очаквате нещо много голямо. Само искам да кажа, че който играе Brawl Stars и не е вджойнал в някой клуб, може да дойде в моя, който буквално го направих преди видеото. Сега ще ви покажа само, нали, да влезна. За сега няма почти никой. Нали, само един човек за сега. Но като цяло, ето тук виждате клуб, так мога да го въведете. Open е, нали. И трябва да имате поне 2600 купи. Също така, ако виждате, пише, ако някой не играе Мегапика или не играе, го киквам. Разбирате какво имам предвид. Общо взето, ако не си активен, те киквам. Тук може да има само 30 мембари, така че нападайте бързо. Ще остава, ако искате, и линк вдолу в описанието, няма никакъв проблем. Нали, за тези, които ще им е по-трудно да въведат имейл. Или името на клуба по-точно. Така че, хора, благодаря ви за благодаря ви за отделеното внимание. Надявам се това видео да ви е харесало. И, пак повтарям, абонирайте се за канала и оставете лайк, ако това видео ви е харесало. И до нови срещи!